това нещо не тази работа, всичко е добра. Да. Като се подлепнат 14, особено. Моята принцеса. По принцип и работим като обясним как и вече те творят. И те творят. За оцветяване пишка. Не, исках да кажа, че просто да Не, се може да стремят към подяваме. Наблюдаваме дейността, която ще се извърши. Имахме такъв случай. Аз съм упоменала, че се закрива. Най-ме попитаха. Като И художник как е? И тук съм Художника дошла как да е? рисувам. Като ще провери. И когато ти покажеш тази техника, Един удар над летото и излиза. Той го видиш, ще да почне да скача тук. И ще ни прави центъра. Стрелянката ми беше така. Не, той няма. Обаче Няма 2 години. И... Ама ние вземем и да ги пратим. Ами аз съм ги качила в общата там. не знам където ви е казал. Ама инспектир дава точно как. Да. Къде да ги... Чакай да видя и твой човек. Те уроците тук. Моя отзад му е красиво. Снимай го да видиш какъв е готин. Прекрасен. Чудесно. Аз му сложих да жестите. Нищо ми накрая лицето, на главата. Другите фигури. Така. Нали си? Красива е. Да, виж всички части тук, нали? Харесва ми. Да, се изчисти гумата от това, което Тук ли си ти? Сега ще лепим. Представяш ли си какво става? Това е кърпеж. Прекрасно. Това е кълъв. Кълъп. Още една красива фигура виждаме тук. Хубава е, хубава е. Културната академия на Райков отивате и... Има 106 същества. Лекарите работят с това. много им изчава. Да, ще покажа така съм.